Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Робин Худ». Дълбоко в гората скрито събрали се разбойници, които нападали изедници и богаташи, ограбвали мошеници, търгаши, а после придобитото богатство раздавали из цялото абатство на бедните, които цял живот се трудили и с кървав пот едва изкарвали за каши хляб. А богатият да става по-богат, с властта, с която разполагал, непосилни данъци налагал. Робин Худ и веселата му дружина на бедни са помогнали мнозина. За алчните момчето е кошмар, за онеправданите е истински другар. За да оцелееш в Шерудската гора, трябва да си в мир и хармония не само с приятелите и съседите си, но и с всичко около себе си. Когато равновесието в природата се наруши, животът на всички е застрашен. Дали този мъж ще възстанови хармонията в гората и сред нейните обитатели? Завръщането. Доскоро Шерудската гора беше гъста и красива, но в този ден изгревът на слънцето освети една земя, осеяна със смърт и разруха. Дърветата вече не се спускат към брега. Някога чистите потоци сега са пълни с умрели риби. Да видим. А, да, точно това се боях. Какъв е проблемът, отец Тък? Реката е замърсена, Уинифред. Водата е отровена. Отровена? От онази ужасна мина и отпадъците, които изхвърлят. За коя мина говориш? За мината Гибсън? Точно така. Как може да си толкова сигурен? Това не се случва за пръв път. Слушайте, от сега нататъка не пийте тази вода. Стойте далече от реката, може да е много опасно. Защо? Защото мъртвите дървета може да се стоварят върху вас. Има опасност брегът да се срути и да предизвика свлачище. Запомнете, стойте далече от реката. Стига так. Едва ли е толкова страшно? Истина е, Уил. Реката е страшна. Трябва да предупредя и разбойниците. Щом Робин се върне, предайте му, че спешно трябва да го видя. Разбрахте ли? Както кажеш. Тук е толкова прекрасно. Но има ли нещо, което искаш да ми кажеш, Робин? Аз, да. Тайна ли е? В известен смисъл. Можеш да споделиш с мен всичко, знаеш го, Робин. Мариан, аз просто... О, как да й го кажа? Мариан! Мариан! Да? Аз... А... Чуй! Мариан, виж горе! Сигурно е паднало от онова гнездо. Горкичкото, маниче. Ще те върнем обратно на мястото ти. Би ли побързала, Мариан? Съжалявам, Робин. Не мога да стигна догоре. Робин, удари ли се? Не, добре съм, но какво стана с птичето? Виж. Радвам се, че се е приземило по-добре от мен. Защо не мога да й кажа? Клио, време е да вървим.
Летете свободно, маничета. Да можех да полетя с вас. Клио, хайде. Да, чухте. Идвам. О, били повторил това, Робин? Мариан, важно е да отида и отново да говоря с Клио. Това ли се опитваше да ми кажеш, Робин? Искам да ти покажа нещо, Мариан. Талисманът, който Клио ми даде. Виж! Мариан, беше много отдавна, преди Оуен да я излъже и да я настрои срещу мен. В душата си Клио е добра. Знам го. Вероятно, господин Кърк вече е далеч от тук. Сигурно. Дали ще го видя отново? Никой не знае. Но имаш камъка, който да ти напомня за него. Така е. Робин, сигурен ли си? Знам, че е рисковано, но няма друг начин. Тя се нуждае от това. Някой трябва да й каже истината за барон Оуен. Моля те, не отивай, Робин. Не е безопасно. Ако се провалиш, ще умреш и аз. Няма да го понеса. Прости ми, Мариан, но не мога да оставя Клио съвсем сама. Мариан! Мариан, чакай! О, Мариан. О, Робин! Трябва ли винаги да мислиш за другите? О, Робин! Робин няма желание да напусне любимата си Шерудска гора. Още по-нещастен е от това, че причини болка на Мариан, но нищо не може да се направи. Той трябва да постъпи, както смята за редно. Колчанът ми се стрели, но как? Никой не знае, че заминавам, освен... Робин! Нали няма да ни изоставиш, Робин? Нали? Мариан ли ви каза? Да. Тя приготви нещата ти. О, Мариан! Так каза, че веднага трябва да говори с теб, Робин. Добре. Робин, няма да заминеш без да му се обадиш, нали? Върни се жив и здрав, Робин. Но той дори не ни каза довиждане. Щом Робин си науми нещо, нищо не може да го спре. А на мен ми е мъчно за Мариан. Да, права си. Да отидем да я разведрим. Да! Не мисля, че трябва да го правим. Защо? Понякога, когато хората тъгуват, трябва да останат сами. В това няма никаква логика. Не те разбирам. Какво ли е накарало Мариан да промени решението си? Какво е това? Дали някога ще видя Робин отново? Разбирам. О, Мариан, благодаря ти. Тази мелодия... Познавам само един човек, който може да свири така. Робин! Искам да съм сигурна, че Робин ще се върне при мен. Дано е в безопасност. Много ми липсва.
Хей! Робин, ти ли си? Не се бой, лейди Мариан. Кои сте вие? Какво искате? Не се бой. Няма да пострадаш. Ще те отведем в замъка Нотингам. Съпротивата е безсмислена. О, не! Заваля дъжд! Кой ли е това? Клио! Срещаме се отново, Робин. Не искам да се бия с теб, Клио. Нямаш избор, Робин. Аз искам отмъщение. Не, Клио. Трябва да я накарам да ми изслуша. Но как? Ти си убил скъпия ми брат Гилбърт. За това ужасно престъпление ще заплатиш с живота си. Продължавам да не вярвам на барон Оуен. И това не ми харесва. Рицарите на Черната роза срещу едно беззащитно момиче. Не е повод за гордост. Стига си хленчил, Озма. Тя е само примамка. Истинският враг е Робин. Трябва да отмъстим за Гилбърт. Тя е средство за постигане на целта. Мариан. Спри се! Клио! Това не е начинът. И слушай ме, Клио! Вярвам ти, Клио. Ти ми спаси живота. Грижеше се за мен. Излекуваме. Помогна и на малката Джени. Имаш добро сърце. Знам колко си състрадателна. Оуен е отровил душата ти. Моля ти, слушай ме. Отвори очи. Приеми истината. Чуй ме, Клио! Робин, умри! Клио, защо не можеш да разбереш? Моят брат! Убил си моят брат! Сега аз ще убия теб! Пази се! Пазете се! Хей! Хей! Чакай, кой си ти? Кой си ти? Рицари на Черната роза, заповядвам ви. Освободете я. Веднага! Дръжте го! Чакай! Чакай! Този стил ми е познат. Не, не е възможно. Не може да бъде. Не може да е Гилбърт. Той е мъртъв. Все едно и да беше жив.
не би се обърнал срещу своите рицари. Клио! Кръкът ми! Заклещане! Не искам помощта ти. Не и твоята. Млъкни! Още едно свлачище и с нас е свършено! Помръдва! Той ме спаси. Ще те измъкна от тук. Мариан, принцесо, как са посмели тези кучета да посегнат на теб? О, Мариан, аз ще те защитавам. Клио, не плачи. Тук сме в безопасност. Робин, защо ти трябваше да ме спасяваш? Знаеш, че исках да те убия. Дължа го на Гилбърт. На брат ти. Какво? Гилбърт. Той загина, за да спаси Мариан. О. Мариан! Робин, не можеш. Бързо! Гилбърт! Дай ръка! Робин Хантингтън прояви изключителна смелост. А ти, Мариан, си готова да умреш, за да ме спасиш. Робин, хвани Мариан! Мариан, любов моя. С Богом. Не! Мариан. Мариан! Вятърът е силен, като в онзи ден. Мариан. Гилбърт! Не ме забравяй! Трябваше да умра там. Исках го. Бях щастлив да се жертвам за нея. Но съдбата ме пощади. И сега знам защо. Моето призвание е да те защитавам, Мариан. Затова трябва да живея. Може и да не ме виждаш, Мариан. Но се кълна, че ще те защитавам до края на дните си. Робин! О, Робин, тя произнесе неговото име. Прекалено е добра, прекалено е невинна за него. Тя е благородна дама. Не бива да погубва живота си. Той не трябва да живее.
Робин, кълна се. Ще те убия. Робин, това ли е истината? Робин, моля те, събуди се. Робин! Робин. Скъпи Робин, болезнено е да съм далеч от теб, но ще понеса болката, защото си единственият способен да помогне на Клио. Ще успееш, сигурна съм. Само ти можеш да я убедиш, че не си виновен за смъртта на Гилбърт. Но има и други, които се нуждаят от добрината ти, Робин. Обещай ми, че ще се върнеш. Ще те чакам вечно. Твоя приятелка, Мариан. Моят талисман? Мариан, Робин, вие сте мои истински приятели. О, Робин! Какво е това? Да вярвам ли на очите си? Мили Боже, кажи ми, че не е истина. Робин? Клио? Не! Гледахте Завръщането, епизод от италианския сериен анимационен филм Робин Худ. Филмът е обработен от екип на Продуцентски център Външна телевизионна продукция 2013 година. Преводач Яна Янева. Редактор Недялка Арнаудова. Тон режисьор Адриана Червенкова. Режисьор на дублажа Цветана Янакиева. Ролите озвучиха артистите Ани Василева, София Джамджиева, Стефан Димитриев, Симеон Владов, Христо Бонин. Робин и Клио стават близки приятели, за ужас на Гилбърт. Това приятелство се оказва много полезно за Робин, защото рицарите на Черната роза са по петите му. Както обикновено, барон Оуен и епископ Хартфорд стоят на страна от опасностите. Междувременно, един загадъчен мъж се грижи за Мария. Дали ще й разкрие истинската си самоличност, ще разберете следващия път.